Производствена авария срутва сграда и затрупва военнослужащи, които са в района. Техни колеги трябва да окажат първа медицинска помощ и да евакуират ранените до най-близката болница. Този сценарий, част от обучението на група бойни санитари от 61-ва механизирана бригада, видяха студенти от Медицинския университет. Най-важните стъпки за спасяване на живота на ранен показаха военнослужащите. Как се осигуряват проводимост на дихателни пътища, овладяване на кървене, поставяне на турникет и шиниране на наранен крайник. Какви са животоспасяващите мероприятия в спешната медицина, им обясниха преподавателите от военно-медицинския тренировъчен симулационен център. Събраните хора от мястото на происшествие биват докарани тук. Нашата работа е първо да стабилизираме пациента и да преценим дали ще може да го лекуваме на място или ще трябва да бъде репатриран наземен или, или чрез въздух до съответното място, където можем да се окаже помощ. Предварително той трябва да бъде стабилизиран. Като стабилизиран, разбирайте, хемодинамично стабилизиран, да се контролира кървенето, т.е. да се преустанови. За първи път своето обучение четвъртокурсниците интубираха пострадал. Само съм гледала в операционна, гледала съм естествено по филмите, но сега за първи път практикувам и наистина доста по-трудно на практика, отколкото така човек да види отстрани. Със сигурност по този начин, тъй като сме по-малко хора, може дори направихме интубация. Това в университета е почти невъзможно да се случи, тъй като нямаме толкова възможност да се обърне внимание всеки един по-отделно. Така че съм сигурна, че всеки един от нас ще остане с придобил някакви знания, които в бъдеще, когато започне да работи в болница, ще му бъдат в полза. Международният биомедицински конгрес представя най-големите научни постижения в сферата на медицината. В научната програма се включват лекции, обединени в 4 основни клъстера: хирургия, психиатрия, спешна медицина и онкология. Идеята ни е по някакъв по-интересен начин, по-достъпен начин да предадем както и теоретични, така и практични знания, тъй като смятам, че по този начин по-лесно може да се запомни информацията и да се възпроизведе след това. Медицината е такава специалност, която толкова много се развива, толкова много информация има и наистина човек цял живот се учи и това, което видях днес и това, което чувам, нали, от лекари, специализанти и така нататък, е, че аз знам една сигурно стотна от нещата, които те знаят и наистина съм горда, че съм избрала такава специалност, защото ми е толкова интересно и наистина имам хъс да науча много-много информация и да помагам на хората. Уъркшоп, посветен на кардиологията, ще имат още студентите във Военно-медицинска академия. В него ще се учат да разчитат едно от основните изследвания – електрокардиограмата.